Казват, че истинският мъж обича само веднъж. Не е вярно. Мъжът обича два пъти. Просто единият път любовта има 4 гуми. Но и тя също като другата иска повече от грижа. Тя иска сърцето ти. От теб зависи колко щастлив и колко дълъг път ви очаква заедно. За колата, която обичаш. Бензиностанции ЕКО. Има разлика.